Така, приятели, вече сме на плажа, както виждате. Супер, супер яко е. Така, къде зумна малко. Вече сме в Мол Дубай и сега отиваме към аквариума, само да го намерим къде е. Така, приятели, вече сме до аквариума, вижте колко е голям. Има адски много видове риби и направо не мога да го хвана с камерата. Колко много. Ето ви ще видите, как е малката зона. Вижте, вижте колко много риби има в този аквариум. Супер много. Вижте тук какво става. Миналия път, когато бях в Дубай, отново аквариума ми хареса най-много в целия мол, естествено заедно с фонтаните, но те са отвън. После ще отидем от там на пещите фонтани. А просто този мол не мога да го хвана, толкова е голям. Вижте за какво става въпрос. Адски много хора има също така. Сме на фонтаните, чакаме ги обаче да ги пуснат и ето сега ще ви покажа и най-високата сграда в света. Просто да обхвана с камерата, вижте колко е висока тази сграда. Уникално. Чакайте да скача по стълбите. Така. Има много хора. Вижте тук колко хора чакат фонтаните. Но ще е по-яко според мен вечерта, когато има и светлини. Така, вижте първо тази сграда. И сега, нека да си намеря място само.
когато е светло, ще ги снимам после, когато е тъмно и има сенсори. Светещи палми, светещи палми, светещи палми, пам, пам, пам. И така, приятели, вече е тъмно и просто вижте за какво става въпрос. Много е красиво наистина. Супер, супер красиво. Сега вече чакаме пеещите фонтани. Ето. Но, просто без коментари. Така, приятели, надявам се, че ви е харесало, беше много яко. И като цяло се надявам, че са ви харесали всички влогове в този момент. Напишете в коментарите отдолу какво мислите. Оп, фокус, адка. Напишете в коментарите отдолу какво мислите. И както казах, няма да снимам утре как се прибирам, защото според мен няма смисъл. И кажете също така какво да бъде следващото видео, дали да бъде FIFA 17 драфт или видео, което въобще не е свързано с FIFA, ваша избора. И запомнете от мен, не позволяйте мечтите да бъдат просто мечти. Аз съм Стас и ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао!